Здравейте! Аз съм Мел и днес ще ви покажа как се рисува Чичо Стан от Gravity Falls. Започваме да рисуваме Чичо Стан от неговите очила. Първо рисуваме една ето такава черта и от нея спускаме заоблени едни правоъгълни рамки. Между тях, точно по средата, рисуваме големия червен нос на Чичо Стан и продължаваме с бузата и неговата квадратна брадичка. Да не забравим да направим голямата му ухилена физиономия и очите. И от тук, на малко разстояние от очилата, ще нарисуваме едно ухо, което малко прилича на въпросителен знак. Все пак това е запазената марка на господин Мистерия. Продължаваме с феса на Чичо Стан, който тръгва малко навътре от края на рамката на очилата и в средата на ухото. Той е леко заоблен отгоре и свършва тук по средата на очилата. Отдолу се спускат едни бакенбарди. Добавяме също така и веждите, които са малко като едни полегнали сърчица, ако можете да видите. Фесът на Чичо Стан си има неговия запазен символ, който е нещо като рибка или полумесец или кука. Не мога да преценя точно какво ми прилича, но изглежда по този начин. Първо рисувате един полумесец и след това му добавяте опашка като на рибка. Изкила на феса не трябва да го забравяме. И второто ухо. Продължаваме с тялото на Чичо Стан. Първо, точно по средата на брадичката, той има една панделка. След това под нея ще нарисуваме как се затваря сакото му на един триъгълник, който после ще го довършим. Сакото на Чичо Стан завършва по този начин с едно копче по средата. Сега, тук е малко трудничко, защото трябва да нарисуваме ръцете на Чичо Стан, които, ако не ги хванем точно както трябва да бъдат, се получават доста несъразмерни. Дължината на ръката на Чичо Стан е горе-долу, колкото височината на неговата глава. Ако нанесем височината по този начин, разстоянието да е едно и също. От другата страна също. Измерваме, нанасяме и получаваме втората ръка. Той ще държи своя жезъл. Това е палеца, а от тук ще нарисуваме другите му пръсти. 1, 2, 3, 4. Като нарисуваме от тук да стърчи жезъла, ще се получи много добре. Другата ръка на Чичо Стан ще бъде разперена, все едно приветства пътниците в колибата на мистериите. Това е палецът и от тук ще нарисуваме останалите пръсти. Малкият пръст, по-малък, безименния, средния и показалеца. Гледаме да са горе-долу с една и съща дебелина, като средния пръст трябва да бъде най-дълъг. Тук правим ето тази част на ръката и продължаваме надолу. Както сме направили тази линия, която идва от... чакай, забравих. Ето тук ще довършим ръката. Тя е по-тънка от неговия ръкав. И така, тази линия, както сме си я направили така, просто я продължаваме надолу, за да направим краката. И тази линия по същия начин я продължаваме. Тук ще направим краката, както е копчето под него, на известно разстояние от горнището му, рисуваме единия крак и другия. Първия крак ще го завършим. Това му е токчето и от тук идва една ето такава обувка. А другата му обувка ще бъде горе-долу на същото ниво, само че ориентирана по този начин. Ето го токът и от тук обувката идва ето така. Гледаме да са горе-долу еднакви по дължина. И така, нашия Чичо Стан е вече готов. Очаквайте съвсем скоро видеото, в което ще ви покажа как се рисува Чичо Форд.